парче. Абсолютно живо. България, тук ли сме? Ръцете горе! Пак на море и пак с тебе, горещо ми е, луда съм по тебе. Пак на море и пак с неба, и слънце пече, като върху. Е лято и съм на плажа, искам някоя мулатка да намажа. Лято е, и ми се иска, някоя миска да ми се натиска. Искам Роси, Ели и Румяна, искам Надежда, Вили и Гергана. Искам Стефи и София, искам Рая, Калина, Мария. Секси, секси, мацки, мацки. Парти, парти, града не спи, града гори. Горещи, топли, яки жени, всички парки, каки, каки. Са на парти, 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 града не спи, града гори. И пак на море, и пак с тебе, горещо ми е, луда съм по тебе. Мишо Шишков на вашите екрани, дами и господа! Ето го и това! Пак е лято, пак по купони, дайте ми текили с лимони. Искам черешки и мартини, искам всичките жени по молокини. Искам Ани, Свети и Йоана, искам Таня, Силвия, Диана. Искам Валя, Кеми и Деси, искам Юлия, Майя и Беси. Секси, секси, мацки, мацки, мацки. Парти, парти, парти. Да не спи, да гори. Гореши топли, яки жени, всички каки, каки, каки. Каки са на парти, парти, парти. Града не спи, града гори, гори, гори. На море, на море, на море, на море, на море, на море, на море. И пак на море, и пак си с тебе, нещо ми е, луда съм по тебе. И пак на море, и пак сме два, и слънце пече, като в реклама. И пак на море, и пак си с тебе, нещо ми е, луда съм по тебе. И пак на море, и пак сме два, и слънце пече, като в реклама. Наско и Вяра Пантелеева. И професорите са и разпред. И професор Стойков, разбира се. Да, и той участва в песента ми. Чувам, това е темата от полицай от Беверли Хилс, нали? Това е една от новините, свързана с новите песни. Получихме разрешение да предложение ползваме от полицая. Семпъл от филма Ченгето от Беверли Хилс, да. Което между другото е много трудно, но това е друг въпрос. Това, което пропуснахме да кажем преди, преди песента, че в нея участва световно известният Турбо Би от легендарната група от 10-те години Snap. Той не можа да дойде тази вечер, чакахме. Но записа видео обръщение. Съжалявам, че не мога да съм с вас тази вечер. I'm sorry, I can't be here today. Аз с него... И Мариета, която също пее в припева, но аплодисменти за... За Вяра. За нашето изпълнение. Беда! Беда!
Стефан, Мишо, Вяра. Много това беше по-различен вариант, но... Това беше доста по-различен вариант от това, което е оригинала, но мисля, че много чаровани. Решихме да се впишем във вашата картинка. Нощна картина. Аз имам такъв въпрос към румънеца. Защо няма румънски имена на момичета в тази песен? Така. В румънската версия има румънски имена. В английската версия са английски имена. Значи проблема е, че румънеца всъщност в песента изброява всички момичета, с които се е целувал. Забележи, целува. Целува. Като включваме дори и по буската. А ако случайно някой не е в текста и се чувства... Ако не, че е буска, не е схруска. Но... Да, да ми се обади и в следващото парче, както ти обичаш да кажеш, ще бъде включен. Следващата песен. Но не целува момченца, затова изброявам момиче. А следващата слава Богу, а следващата плоча или албум? Дългосвираща плоча. Дългосвираща плоча. В следващата MP3-ка, какво ми се решило? Следващите MP3-ки. Имаме много изненади, но като поп-фолк дивите, ще кажем, сега съм... Това е една малка изненада за вас. Ще си я спестим. Ще изчакам изненада. Много добре, актьор. Аз не знаех. Направо въобще как... Откривам румънци с 15 години. Искрен, аз съм укрилен. Като специалист, отнася ли се критично към трескавите темпове на модата, както вече някои дизайнери? От едно пиленце, което пита, какво мислите за бързата мода? Сега, обаче тук професорът ще трябва да обясни какво си имам предвид под бърза. Много набързо обясня, а вие го знаете. Както има fast foods, така има и бърза мода. Така има fast fashion, бърза мода. Това са неща, които... Бързо се събличаш и се обличаш. Бързо се събличаш, бързо се обличаш, бързо ги хвърляш, бързо ги сменеш, но, казвам малко по-сериозно, това наистина са дрешки, поли, роклички, якета, тишърти и така нататък, чиято мода трае 2 седмици, 3 седмици, 4 седмици. Масло ще го поноси 3-4 години, защото... Хубавото е, че са достъпни. Това са ефтини, ефтини неща. Големите вериги ги предлагат. И това, което е хубаво, тук пак говоря ето за този тип младежи. А кой определя кой цвят е моден? Винаги съм се чул кой цвят е моден. Кой определя? Да, този сезон било ли лавото? Ами чуйте да ви кажа, значи няма един цвят. Няма. Всичко е на мода винаги. Въпросът е вече какво ще ти пасне, но само още нещо да кажа за бързата мода. Любопитно е, че бързата мода се прави от някои от най-талантливите студенти по мода в целия свят. Примерно 300-400 души в различни точки на планетата, по улицата, по бистрата, андърграунд, клубове и така нататък, отиват при румънеца, при Енчев, казват тя какво има тук. Да, да, записват, скицират, праша се в централата и се пуска това нещо казвам, като актуално. Така че не случайно тези облекла са много актуални, свежи, модерни. А защо са ефтини? Ми защото материята е капава или пък е шито така съвсем манипатурно. Или пък е шито в братски Китай. Братски Виетнам. Ние в такъв Китай. Случай сме много скучно облечени тази вечер. Да, ние напротив, това е стейтмент. Те са бавна послание. Мода. Ние просто решихме, че идваме при теб и нямаше как да... Това е едно да отидеш на футболен матч, нали, облечен в фрак или... Да. Румът се облекал непреходната риза, която никога не е Evergreen в модата. Evergreen. Какво мисли за метросексуалните мъже и какво е влиянието на тази субкултура в България? Мислите за метросексуалността. Добре, това пиленце, няма ли кой да го освободи вече? И тук... Те са няколко, те са цяло ято и са много красиви. Метросексуалността... Това е секс в метрото, не? Да, ето, това ли е? Какво мислите? Метросексуалността е продължение на една от двете големи линии в модата и в субкултурата. Значи едната линия е на непокорните. Това са рокъри, панкари, грънч и така нататък. Другата линия, това са дендита, контета, метромени и така нататък. Това са мъже, най-вече представители на онази категория, уж силен пол, които са изключително загрижени суетни. За своята външно суетни, по-суетни от жените, конкурират дамите по престой, спа центрове и така нататък. Ами вижте сега, любопитно е, че световните класации посочват едни и същи хора и за представители на метромените, а има и още една друга категория, юберсексуалните. Не знам, чувала ли си за тях. Юберсексуалните мъже. Е, те са нещо по-звече към мачистите, към машкарите. Та, като метромени сочат и Дейвид Бекъм, него го сочат и като юберсексуален. Пъв деди, който сега е пи деди, нали?
пръв стана Пи Диди. Пи Диди е сега, колегата Диди. Беше колегата Диди. Той беше метромен, после стана юберсексуален. Като цяло... Според мен си обикновен милионер. Юберсексуалните са американски отговор на английското вече изнежване на мъжете. Американката казва, не искам моя мъж да кисне постоянно в спа центъра, да ходи на епилации, маникюр, педикюр, искам да изкарва пари, да се грижи за децата и да се върши мъжките съпружески задължения. Ето, ето защо в България ние нямаме дендита и метромени. Всички са. Всички са. Аз съм, всички са юберсексуални. Нито един не познавам, който пък да отиде на спа център и да не си върши домашните, деца вика, задължения. Домашните. Това пиле, което задава тези въпроси, така. Обаче се явява, тя е дизайнер. Една от водещите дизайнерки в България. Прекрасно. Сега ще видим част от нейните модели. Философията на Виргиния Здравкова е да създава дрехи за жените ценителки на висококачествените и скъпи материи, на перфектната кройка и качествената изработка. Признание за високата класа на нейното творчество е и фактът, че българската дизайнерка взима участие на световното модно изложение през 2004 година в Дюселдорф. Същата година дизайнерката успешно представя страната ни по време на фестивал Славянка в Москва. Днес тя е официален дизайнер на конкурса Mrs. Globe за 5 години напред, който по традиция се провежда в САЩ. Виргиния Здравкова изработва туалетите като официален дизайнер и на конкурсите Мис България и Мисис България. Тя открива първия си балучински салон през 1999 година. През 2004 бутик с нейната марка отваря врати и в Филмфхофе, един от най-големите търговски центрове в Мюнхен. Виргиния Здравкова има представителство и в Дубай. Предстои откриването на нейни бутици в Русия и САЩ. Добър вечер! Страхотни туалети! Поздравления! Поздравления! Румънец и Енчев искаха да питат момичетата, имат ли си гаджета, едно друго, но не нямаха възможността, да. Нищо отпред. Енчев, ако пред студиото. Той е женен все пак. Иначе казват, че туалета правил човека, аз си мисля, че в случая си допълват. Наравно са, така ли? Кажете няколко думи за тази млада дизайнерка. Ами, ти започна много добре. Личи се, че си чела моите книги. Аз като наистина, на изпит се чувствам. Виргиния, и добре, че има като нея наши творци, те не са много, опровергават недоверието към българския дизайн и остракизмите, т.е. гневните реплики, от рода на това, че в България има само гаражна мода, че няма висша мода, че у нас нещата винаги са назад и в страни, спрямо другите страни. Виргиния доказа през последните години, че може наистина да се създават уникални облекла и това, което обикновено се забравя от повечето... Но не от нас. Не от тях, разбира се. Най-малко от вас е, че за да има висша мода, трябва да има уникални материи, изключително скъпи материи. Аз тук дори бих помолил Виргиния отново да ни припомни какво представляваше какво нейната е? Диамантена рокля, да. Която е най-скъпата рокля до колко този момент, правена в България.
А ти говориш за ревюто през 2005-та. Аз ще кажа колко струва. 1 милион струва. 1 милион, да. Не знаеш, но тя ще ми каже какво представлява. Някой купи ли си я? Чакай. Да ходим да го ограбим. Ако са лей, какво правим, верно. Така е, да. Тази рокля беше финална за ревюто Fashion and Diamond през 2005 година и стойността ѝ е такава, защото беше цялата украсена с диаманти. Брей. От един израелски концерн, които влизаха на българския пазар. Брей. И трябваше да бъдат представени подобаващо. И каква беше охраната, извинявай, на тази рокля и на модела, който с, я беше отделни, освен цели бижута, направени в обков бяло злато и отделни диаманти в обков с много висок карат. Става дума, как охранявахте произведение? Как охранявахте? Как е? Ако докоснеш манекенката, почва да сме извинявай. Не, те са взели сигурно манекенка, която бързо бяга. Ако тръгна да я нападат. Да, може би да. Значи, понеже те помолиха лично аз да поставям диамантите върху роклята. Да, и бяхме в една стая, която се следеше с камери от Израел. Включително и постоянно брояха. Тук ти даваме толкова. Да, това ще да кажа. Ами ако да броя на диамантите, да. И, моля? Ако броя на диамантите не съвпада, понеже съвпадна всичко, значи то всичко беше под бройка. Толкова диаманти единични, толкова диаманти двойни, толкова, нали, в обков. И след това по-интересно беше и за всички ние, които бяхме в бекстейдж, когато роклята трябваше да излезе от бекстейдж. Тя всъщност трябваше да влезе в бекстейдж с 6 души охрана. Ето, сигурно в бях. В ескорт. Това е като холивудски филм звучи. Да, и след сигурно това имам бекстейдж. Зона на зрача, която не я ловят. Скъпа. Скъпа лата. Между другото, модела, който избрах да представи роклята, беше Гергана Полежанова, защото тя е единствено в България. Може да, нали, да представи достойно такава скъпа роклята. Както съм почнал да кажа още нещо. Аз сега ти ми направяме тук да ти надписвам книгата и не участвам в разговора. Благодаря на Виргиния. Вече не само Джорджо Армани, Нино Черути, Валентино, Ив Сен Лоран и Ойли Ней и Шанел обличат на червения килим в Кодак театър на прочутите Оскари, но и Виргиния има свои туалети, които са дефилирали на този червен килим. Да, имам два туалета. Ако не го знаете, ви го подсказвам да я попитате и за това нещо. А тези рокля, която на теб ти хареса на това дефиле, сега се върна пък от Кан. Аз не работя с случайни хора, аз съм го взял, защото имам нашия мега. Кой любимият вици или сентенция, свързан с модата на професор Любомир Стойков? Кой любимият ти вици или афоризъм или сентенция, свързан с модата? Много се ето тая книга. Много за цяла книга. Мога да кажа колко? 1, 2, 3? Колкото искаш. Добре, кой е измислил високите токчета? Жена, която е била целувана по челото. Виктория Бекъм. Виктория Бекъм. Виктория Бекъм. Питате, защо ходи само с високи токчета? Ами казва, на ниски не мога да се концентрирам. Каква е разликата между англичанина и шотландеца? Когато англичанина оплешивее, първата му работа е да си купи перука. Когато шотландеца оплешивее, първата му работа е да се продаде гребена. 3 манекенки, и то некакви да е, топ модели, Клаудия Шифер, Синди Крофорд и Наоми Кембъл летят в самолет. Пилота съобщава, че ще има аварийно кацане и Клаудия започва веднага да се оправя грима. И другите две я питат, ма ние ще катастрофираме. Тя казва, аз знам, че спасителите най-напред вадят красивите жени. Тогава Синди Крофорд се сваля с Отиена и те питат, ма ти защо? Аз пък знам, че спасителите най-напред вадят жените с красиви тела. И тогава Наоми Кембъл се свалила полата и бельото и те каза, ами ти, аз казва, съм чувала, че спасителите най-напред търсят черната кутия. Като човек, който пътува много и пише, има ли по света послание, надпис, което го е впечатлило много силно? Да те е впечатлило. О, много. Аз съм член на Метрополитен Мюзеем,
там в Виктор енд Алберт Мюзеум, в Лувъра, в Двореца Галера има страхотни надписи, но сега в момента се сещам за един, който никога не мога да забравя. Това е Пантеона в Рим, където, както знаете, е погребан Рафаел. И там пише на саркофага следното. Тук почива великият Рафаел, от чието талант се оплаши самата природа, но след като той умря, тя се натъжи, защото разбра, че е загубила част от себе си. Ето. Велико. Италианска му работа. Не се натъжила. Това е. И още един надпис се сети. Понеже тук често пъти прехвърляме като гореш картоф думата случайност, нали така? Какво значи случайност? Това е мястото, където Господ се подписва с псевдоним. Тоест няма нищо случайно. Това е страхотно, да. Това е страхотна мисъл. Момичето, жената, която задава тези въпроси, е колежка на Виргиния. Колега. Трябва да се, нали така е? Една нова фирма за туалети ти прави впечатление. Бутиката на Кюше на тиха уличка в центъра на София. Тя е специализирана в изготвянето на булчински и официални туалети. Създател и дизайнер на марката е Вяра Георгиева. Вяра е родена през 1982 година. Завършва висшето си образование в Институто Марангони в Милано, Италия, специалност Fashion Design. По време на 4 годишното си обучение в модната столица, тя работи като асистент дизайнер за марки като Versace Sport и Caporera Couture. Участва активно в бекстейдж подготовката на ревютата от ежегодните седмици на модата в Милано за имена като Gianfranco Ferré, Костюм Национал и други. Вяра поставя началото на марката си през 2005 година. Стилът на роклите й се отличава с авторско съвременно звучене, висококачествени италиански материи и с подчертано внимание към женствеността и детайла. Вяра Георгиева, на чието туалети аз попаднах съвсем случайно миналата седмица и бях възхитена и професора, и той смята, че си страхотна. Благодаря, здравейте на всички в такава приятна компания. Здравейте. Вяра също има изключително интересна биография. Знам, че е помагала зад кулисите не на кого да е, а на Ферре. Ами да. Какво се учи от такъв опит? Какво вижда човек? Ами всичкото не е толкова доучене, колкото се попиват похвати и изобщо се вижда как стоят нещата в реалност на най-високо ниво, в сферата, която човек гори и пламти в нея. И моментално се попиват неща и похвати, които няма как на лист хартия или дори от много ценен преподавател да се разберат, както от наистина докосването до нещата и кипенето вътре в тях. Говорихме си и друго за българката и дали тя е започнала да също да има по-добър вкус. Мисля, че Вяра е казвала в интервю, че примерно италианките или французойките много повече се следват модата, много по-сляпо я следват, докато българката има индивидуалност. И в добрия, и в лошия смисъл. И в добрия, и в лошия, но все повече в добрия, което така с радост го заявявам, напълно отговорно. Поне в моите наблюдения са, че определено е по-ориентиран вкуса на българката към днешна дата. А на българина? Те питат на момчетата, българина, защо само за женише? Малко по-назад, смисъл една крачка след нас. Не че нещо, но е факт в как, модата. Така, една крачка след въпреки, че ако трябва да си говорим истини, аз мисля, че българките за модата... никога не биха казали това са ми новите бутуши, а биха казали тия бутуши ми изкараха 4 години. Знаеш за какво се сещам? Нещо интересно. Това е Мадлен Пюзье, известна феминистка, французойка.
която казва, когато на един мъж му предстои да направи нещо важно, той си мисли какво да каже, а жената какво да облече. Значи това отговаря защо повече жени. Много сексистко изказване, професоре. Какво ви остава на вас? На вас ви остава да направите, да учите студенти, ти да учиш студенти, които после да отиват по света, да печелят големи награди, какъвто е случая с един човек, който следи много внимателно нашия разговор от самото начало и който спечели наградата на Triumph International Award за модел. И това е Николай Божилов. Заповядай. Много се радвам. Здравейте. Здравейте. Ники, това е супер, нали? Ние сме даже говорили в това студио, в компанията на Агредия Са за постижението на Ники. Имаше и друг случай в вашата академия, когато една известна поп-икона открадна модел на твой колега. Точно така, Бионсе открадна модел. Което беше тъпълен абсурд. Искрен Лозанов. На Искрен Лозанов беше модела. Сензационно беше, защото... Едно към едно, добре, тия хора... Да не. Точно така. Точно, един да. Черно-бял. Моля ви се... Въпросът е, да, въпросът е, тия хора не, де да знам, това плагиатство, то толкова очевидно, те не си ли дават сметка, че ще бъдат памет? Ама това е плагиатство, вижте, в момента говорим за него, така или иначе смисъл това е допринесло нещо за него за развитие ми, ако не се беше случило. Ето, Питбул от първия си клип крадел. Бял костюм, кога аз още 99-та година? Един мъдър човек преди Ал Пачино. Ето сега ти печелиш голям международен конкурс. Какво следва обаче от тук нататък? Има ли пазар, сцена, подиум за талантливите дизайнери в България? Това е към тримата. Ами, така е, в смисъл, това беше един доста сериозен конкурс, една голяма отговорност, която поех след това. Работа по различни проекти, изключително много предложения постоянно идват и се радвам, че има развитие на българската мода. Мога да го кажа, расте едно страхотно, според мен, младо поколение от млади български дизайнери, които в момента не са толкова медийно известни, но те работят, те творят и се развиват. Смятам, че това не е само в сферата на модата, в сферата на музиката и е въпрос на време те да пробият и да се случат нещата. Както се е случило, са се случили нещата с Румънът и Енчев, нали? Да. Ще се появи някаква... С Виргиния и Вяра също. Тоест човек... Че все пак и търсенето го има вече, защото все повече младите хора се доверяват наистина на Made in BG, на това, което е българско. И най-важното е, разпознава се първо стила, нещо, което грабва. И вече в последствие, когато е направено наистина от български дизайнер, е още по-харесвано и още по-търсено. Това като тенденция определено го има и е нещо съвсем ново. Много приятно, изключително интересно. Надявам се, че сме били и полезни. Пак мисъл от книгата на професора. Как Галиано, мисля, че беше Галиано, изглежда така както изглежда, като спи по-много, яде по-малко и обича живота. Лек нощ! She rolled my hair, put my lipstick on, in a glass of her bones dry. There's nothing wrong with loving who you are. She said, 'Cause he made you perfect, girl.